видяхте ли по друг начин темата за българина като предател? Това е една много дълбока тема, която според мен минава през цялата българска история. И аз смятам, че това, с което завърши реално филма, е тази надежда, че в крайна сметка, да, като във всеки един народ има предатели, но всъщност крайната победа е на тези, които устояват до край. Това мисля, че е голямото послание на този филм, за което благодаря. Крайности може и да има, въпросът е, че когато си посветил на една идея, когато вървиш към нея, когато смяташ, че можеш да направиш мястото, на което живееш по-добро, ти трябва да си готов да жертваш себе си, независимо от това какво се случва, защото само така се постига истинската победа.